Какво става, хора? Добре дошли в новото видео. Тази година пак си взех зимарка и този път ще стигне на Витоша. Този път си взех 36-ца. Единственото лошо, че е компакт. 100 коня и е BMW. Миналата година пак си взех BMW, само че беше 46-ца и даже не стигна до Витоша. Обаче тази вече стигна. Общо за сега колата излезе 2000 лева. Като я взех и тази не вървеше. Но не го знаех. Доколкото разбрах от миналия собственик, не беше карана половин година преди аз да я взема и седеше на едно място. Така че не можех много да я подкарам. Но след като я взех, обслужих я, смених антифриз, смених термостат, колата за 2 дена вървеше. После спря. Започна да прекъсва, да работи на 2 цилиндъра и не знаех какво е. Оттам смених свещи, не беше от свещи. Проверих кабелите, единия кабел не правеше хубава връзка, сменихме го с кабел от Москвич. И се оправи за половин час. След това се почна, проверихме компресията, проверихме инжекторите, не от тях. И след това не беше от бобина. И след това си казах, добре, оправи съм горе-долу с кабела на Москвича. Значи, ще купя кабели. Сложих и нови кабели, колата работи перфектно. И след това, вече когато колата върви нормално, дойде време да направя нещо, което няма как една зимарка бюджетна да няма. Заварка на диференциала. И даже след заварката успях да отида горе на Витоша и да участвам в зимния шампионат. Горе-долу изглеждаше така в колата. Тъй като за първ път карам кола назадно и се опитвам да я презалям по някакъв начин, не знам какво правя, натискам гъста, фърлям волана и какво стане. Трябва да видим какво има и вътре. Демек нищо. С отварянето на вратата виждаме, че щипките на колата са счупени и имаме по няколко болчета, което не е проблем. BMW. Отвратително гаден волан, който като го хванеш, се огъва целия. Нещо много досадно. Това е къп холдера. Демек ти с този къп холдер нищо не можеш да направиш и варианта ми е да си слагам нещата тук. Което обаче не е много хубав вариант, защото вече излях много неща в него. Има провиснал таван. Но нещо, което наистина ме изненада, е, че има шибидах, който всъщност не тече и работи. Като цяло съм доста доволен от колата, даже като Кое? От кое си доволен? Тя е грозна, стара е, търчат някакви ламарини от нея, 2 цвята е, трябва да се кара с другите 2 коли заради. Приятелите ми се подиграват. Ще се вози в тая каруца. изчезни. Тя да изчезне. Изчезвай. Време е да я запалиме. Цяло пали по-добре от всичките ми коли. Истинска сила на 100 коня. Най-трудното нещо на заварката всъщност е да завиваш. Този звук го чувам постоянно. Но пък с заварката мога да правя така. И да, колата за сега работи перфектно. Надявам се тази зима да не се изхвърля в някоя дупка, да се омантинеля някъде или да падна по таван. Ако ви било интересно ревюто на този уникален автомобил, се абонирайте с камбанката, за да не пропуснете следващите видеа с нея от зимния шампионат на Витоша. Ай!